Добър ден на всички! Решил съм да извадя и останалите картофи, които са в тази мини лехичка. Така че хващам го. Да видим къде е. Ето, те се виждат даже картофите. Хващам стеблото. И гърбам. Ето ги тук. Така, да раздробвам обаче картофи. Няма, те са просто закрепени за корена, много лесно се. А, ето тук има един, о, даже два доста едри картофи. Така. Ето още един. Значи горе-долу това е от този корен. Сега подхващам следващия. Значи това е този корен. Така, ето ги. Ето ги къде са. Много едри картофи. Ето. Така, тези са от този корен. И тук има още. Ето, и тук има още. И тук. Ето ги. Това са от този корен. Така. Сега вадим третия корен. Изтръскам да падне мулча. Ето го, това е следващия. Трети. Тук има още два картофа. Някои корени дават повече, някои по-малко. Разробим. Ето тук има. А, те са от този. Сега тръпвам четвъртия. Тук четвъртия. Тук един червен. Влизай тук. Още един, просто муча. Ето, още един е страшно богат на червени. Те го доразграждат. Така, това са общо взето 4 корена картофи. Сега ще ги изчиста и ще ги претегла пак и ще видя колко килограма. Така, тук роба обаче няма повече картофи. Те са просто закрепени за корените на картофа и са на повърхността. Ето това е чипса, който вече се е превърнал, се е компостирал. И дарова, картофи други няма. Така, сега ще ги изчиста и ще ги претегла. Така, ето ги картофите на пълна купа. Сега ще ги претегла колко са. Слагам купата. Включвам и започвам да слагам картофите. Някои от тях са доста големи. Ето още това. До тук са килограми 200. Thank you.
Има доста мини картопчета, които не са се развили. Ето ги. От 4 стръка картофи, една пълна купа. 3 кг 449 грама. 3 кг, да го кажем 3 кг и половина от 4 стръка картофи. Ето ги. Много добре, много съм доволен от този сорт картофи. Доста едри. И имам да вадя още поне от 4 лихи. Просто тези бяха 4,37 корена картофи. Ето сега от 4, 3446 грама. Еми, това е.